за това как се направим REST API. Първо, преди да се говорим за това как се направим REST API, се поговорим какво е REST API. Не съм се започнал от някъде. Също какво значи REST? Не само ще направя един application, service.ts, да мога да пиша някакви тия неща. Така, какво значи REST API? Започвам малко по-далеч. Това, нещата, които правих, които ви показах до момента е начин за създаване на така наречените Standard Web Application. Тоест, има Web Application, в които всеки път, когато потребителят направи нещо, се прави Page Reload. И страницата, Web страница се релоудва. Нали така, нали помните? Смисъл, каквото и да натисна, какъвто и бутон да натисна, страница се релоудва и се рендера на ново HTML. Нали така? Така, по едно време обаче на хората им идва на акъла, преди 10-15 години, когато се замислят JavaScript, на хората им идва на акъла, добре, защо това е нужно се прави? Не може ли някои неща да се показват само единствено, да се изпълняват единствено само на клиента? Нали? Откъдето идва и JavaScript, точно. Смисъл от JavaScript да стане толкова популярен като език, е точно заради тези неща. Изправят така наречените Service Oriented Architecture. Съкратено SOA. Така, какво значи Service Oriented Architecture? Това значи, че имаме множество на брой сервиси, които не правят определени, т.е. имаме или сервис, които правят определено действие. Или малко може да се представим като какъвто и да е вид сервис, нали? Примерно, като сервиторка в кафе. Нали ти какво правиш? Ти казваш, направи ми, искам много кафе и тя идва и ти носи кафе. Нали така? В добрия случай. Мисъл, носи ти кафе. И това е Service Oriented Architecture. Т.е. кафето предлага услугата, ти да отидеш там, плащаш си и ти носи кафе. И също нещо пренасяме в Software Development. Той трябва да се направим нещо, което живее в www, на което аз мога му кажа от някъде, от всякъде, искам да направиш, да изпълниш еди каква операция и нещо да изпълни, да ми даде резултат. Така, окейто, от Service Oriented Architecture идват RESTful APIs. Нали, защо се казват RESTful? RESTful full се дописва, за да се получи нали, думичка като почиващи, въпреки че няма нещо общо като от почиващи. Точно RES значи Representational State Transfer. И реално това, което гласи REST, е, че момче, Representation State Transfer. Така. Което реално какво значи? Пак значи, че ние разглеждаме всички URL-и в www като документи. И съответно, ние ако искаме да вземем всички документи, правим една заявка към един URL, ако искаме да вземем нов документ, правим друг вид заявка към същия URL и така нататък. Всъщност, ние малко или много до сега сме спазвали REST стандарт. Да, REST е стандарт. Тоест, нещо, което може да го ползваме, но не е задължително стриктно да се придържаме към него. В интерес на истината няма официален REST стандарт, в смисъл има много такива, но нито един не е официален. Така че може така да сме флексибъл, да си ги бутаме, както нас не е удобно. Какво значи това? Ами ако разгледаме нашия пример от вчера и от днеска за книги. И ние искаме да направим апликейшн, който работи с книги. Нали така? Реално, когато ние работим с книги, казваме следното. Ами когато искам да получа всички книги, аз искам да направя get request върху books. И това нещо ще ме даде всички книги. Или всички книги, смисъл не е ясно, аз мога да добавям нали, някакви параметри, т.е. Нали, това ако направя на този смисъл по този начин, тук мога да дам query параметри, преди да му кажа sort по title и в същото време искам да ги сортираш по title и да ги филтрираш по, примерно, Harry. Нали, което ще върне всички книги, сортирани по title, обаче които само, само тези, които в title си имат Harry. Нали, ако работи правилно, естествено. Нали, това трябва да се го имплементирам. Нали, това е стандарт. Реално казваме get върху някакъв URL. Нали, аз това ще го напиша отгоре по-простичкия. GetBooks връща, дай ми всички книги, а това ми връща Filtered and Sorted Books. Така, когато искам да взема една книга и казвам, бе, дай ми книгата по твоето си ID, което ние също правихме, т.е. тук искаме конкретна книга. Ако искаме да създадем книга, тогава казваме Post на Books, така, и създаваме book. Ако искаме да апдейтнем книга и казваме put, update,
А пък ако искаме да изтрием, използваме delete. Нали? Delete. А тук ми го прев... Update prop. Така. Тук ще гледаме тези неща. Какво... Това са не така речените крут операции. Които са create, update, remove, create, create, read, update, delete. Create. Абе, да, create, read, update, delete. В смисъл, добавяне, изтриване, променяне, апдейтване и съответно взимане на памет. Така, това са ни тези операции. Виждаме, че те са 5. В смисъл, ако се абстрахираме от втората, защото тя е част, като, тя е част от първата, имаме 5 операции, това е защото имаме 2 гета. Дайме всички, дайме конкретно. Но това са ни крут операции. В смисъл, четене, нали? Добавяне, променяне, изтриване. Така. Отвед това, което цели REST е да има един и същи URL. Виждаме, че всичките започват с books, освен грешното, което съм написал. Така, всичките започват с books. Обаче, зависимост от HTTP header-а, правят различни неща. След това, като кажем get books, взимаме книги, като кажем post books, създаваме книга. И смисъл, реално, това гласи общото от всичките REST стандарти. Друго важно за REST стандарта е, че той работи с текстови формати за данни. Тоест не работи HTML. И още от SOA-та идва, идва следната идея. Абе, аз искам, също аз това го изтрих, няма да го трия. И аз защо това съм направил TS файл, нека да е TXT файл, да не пищи. Искам да си TXT. Така, с TXT пищал вече. Абе, така е малко по-грозно, но поне не е червен, бе. Така че по-малко. Така, другото, което гласа е следното. Абе, аз ако искам, примерно тия книги да ги визуализирам с HTML, ще напиша, примерно, следния маркъп. И ще кажа, искам да имам един UL, затварящ. Така, и това искам да има клас, който е, примерно, list, list books. В смисъл искам да имам, да мога го стилизирам по някакъв начин. И ще кажа, бе, за всяка книга, аз искам да имам по едно ли, което има клас, който е books, book, list item. Аз ще го затворя, за да мога тук да кажа, бе, искам в един strong да имам title на книгата, която е примерно Harry Potter, кантатъка. И искам отделно да имам, и това ще има клас, защото фронтендерите обичаме класове. Това е book title. Така. Book title. И искаме да имаме един image tag, който ще има клас book image. Или book cover, примерно. И съответно това ще има сърца, който е някакво там голямото нещо. Така, и отделно ще има едно path, в което ще имаме клас, който ще е book description, в който, нали, ще имаме и description. Така, и това нещо го имаме за всяка книга. Така, я кажем, че това е Harry Potter 1, това е Harry Potter 2 и така нататък. Тези два айтема, кое е различното нещо? Кои са различните неща? Самия тайтъл, друго, сърцето към имиджа и description. Така. И какво тогава идва като идея? Нали, някой пита за Ajax, аз кажа ще го обясня. Това е идеята на Ajax. Ajax гласи следва. Защо на клиента да се праща телето HTML? При положение, че ние знаем, че когато листваме книгите, дали ще листна една, пет или десет книги, кода за тях ще е един и същ. Какво ще различава всяко ли от тези? Кое ще различава? Ми самите данни. Реално Ajax гласи следва. Ние, нали говорим в момента за JavaScript за Web Development, от нашия клиент няма да рендираме яко HTML, защото това е бавно. И нали Ajax измислен по времето, когато интернет е бил бавен. Интересна истината, интернета все още е бавен, просто България е бърз. Не знам дали съм ви казвал или дали знаете някъде другата, но бърз. Да, България сме първите 4. Мисля, в България е топ 4 в цял свят по скорост на интернет. Нали, което е абсурдно, нали? Моля? Мисля, че не. В смисъл, мисля, че още сме там. Може да се видим между другото. В смисъл, то е спрямо speedtest.net. Но как да? Интернетът ни тук е бърз, друга ден не е. Но това дори не е толкова важно. Мисля, важното е, че дори да имаме бърз интернет,
Това не значи, че не искаме потребителя да има максимално добър експириенс. Съответно, вместо да пращаме всички тези данни, които реално, вместо аз да пратя, нали, само Harry Potter 1, които са колко символа? Това са 5 плюс 6, 7, 9 символа. Вместо да пратя тези 9 символа, аз какво пращам? И тези символи, и тези символи, и тези символи, и тези. Което значи, че бандуида на интернет връзката се увеличава. Тоест потребителя ще трябва да получи повече информация, за да може това нещо да се визуализира. И какво гласи Ajax-а? Ajax казва следното. Аз ще използвам JavaScript, за да генерирам HTML-а. И това, което искам да получа, е от някакво RESTful API, той да ме даде само данните. Или, тъй като не запознат с JSON, реално той казва следното. Аз искам на клиента да получа bulk с масив, в който да имам само различните неща. Тоест да имам title, description, image URL. И това нещо да го имам за всяка книга, което е минималната нужна информация, която ми трябва за всяка от книгите. И всъщност ето този HTML долу, аз ще го генерирам с JavaScript на клиента. И по този начин, какъв е, от какво се печели? Печели се, че това нещо са много повече на брой символи, т.е. доста повече памет и повече бандвид, отколкото е това. Отколкото е това, нали. Е смисъл, само като го маркирам да се вижда. Дали, това е някакъв простик пример, където просто показваме само title description. И вече JavaScript, тъй като в момента потребителските машини са доста мощни, дали, в момента, ако щете телефоните, нискокласен смартфон е с двоядрен процесор и поне 1 гигабайт RAM. Това е нискоклас, нали, смисъл, от най-ефтините. А JavaScript в неговия браузър може да направите операции за нова. Нали, смисъл, като цяло, Ajax е бил тегъв, в смисъл, като цяло всички целни технологии са измислени така за Standard Web Application-ите. Просто причина, че едно време да си купиш мощен компютър е било много трудно. Едно време, разбирате, 90-те години. Тогава, кой имал персонален компютър? И Бил Гейтс. И там, в смисъл. Всъщност, вие може да не сте гледали снимките, ама повестниците имаше ни големи компютри, колкото примерно цялата сграда. И това е най-мощният компютър, който в момента е по-слаб, отколкото телефона ми от преди 5 години. Нали, примерно, 1 мегабайт RAM, нали, смисъл нещо софта. Така. Как да е? Тогава това да имаш клиентска машина е било бигава дил. Какво остава да изпълняваш JavaScript на нея? Нали? Затова всъщност потребителите така не са свикнали да чакат. Тоест интернет е бил още по-бавен, нали? Който е имал интернет. Обаче той е знал, че поне ще получи нещо. Защото неговата машина пък не може да процесне тия неща. Нали? В момента нямаме това притеснение. Живеем в ера, където телефоните ни са по-мощни от компютрите. Така че не всем спокойно може тези операции да се случват директно на клиента, разбирате, в браузър. Така, тогава, къде идва RESTful API-а? Всъщност, ако се представим, че имаме клиент, отново имаме request response модел, клиента прави request, казва дали ще е с jQuery, дали ще е с native JavaScript, няма значение, казва, абе, дай ми нещото, направи HTTP request към съответния RESTful endpoint, т.е. ето това, получава масив от обекти, и съответно този масив от обекти по някакъв начин го парсва и генерира HTML-а от него. Нали, това не ще го направим след малко. Така, имате ли въпрос до мен? Не, ми тогава да почнем да правим. Аз ще му кажа, нека това да са explanations. Така, аз ще направя, нали, един server.ts файл. Тук кода ще е доста по не разцепен, т.е. дори повече от един файл няма да правя. А не, ще правя, тъй като искам да имам, нали, клиентски JavaScript, но става просто на сървъра. Няма да имам 4900 хиляди, нали, файла там. Мисля, съмително по-прошко. Ще му кажа, искам да вземеш Express, т.е. искам да ми импортнеш всичко, аз Express, from Express. Така. Искам да вземеш всичко от тук. Искам да ми импортнеш съответно body парсера, който тук е фундаментален по простата причина, че body парсера е нещо, което парсва JSON-а. И така че тук е доста важен. Така че ще го взема него. И ще направя application и ще кажа, че const app равна express и app.use от body parser.json
Няма да му давам URL encoded, за да не осложняваме нещата. И как правя RESTful API? Ми казвам, искам да вземеш linket. Когато си поискат books, това, което искам да се случва, е, че да се извиква нещо си, което взима и тия книги, това масивче от книги тук. И съответно, нали, го изпраща. И казва return res.send от books. Изглежда толкова просто сравнение с това, което правихме преди малко. Не? Мисъл, дори се разбира. Така. Издаваме RESTful API, нали трябва да мисля всичките неща, т.е. сега ще му кажа, искам да имаш пост на books, искам да вземеш книгата, която е rec.body, на тая книга да й добавиш ID, която е books.length плюс 1, така, да я добавиш, така, и накрая да върнеш като резултат книгата. И смисъл да имаме само тия две операции, после му направим update и delete, въпреки че те са въпреки, че апдейт е най-смотаната операция, защото е много тегла, смисъл, как тоже да я направиш. Нали, смисъл ще направим, не е чак толкова бига ватил. Така, съответно това не е нашето RESTful API, всъщност това е. Нали, част от него имаме създаване и визуализиране на книги. И сега въпросът е как ние можем да работим с него. Нали, както ви казах, това ще е по-кратка лекция. Как работим? Трябва да спусна сървър и да му кажа, искам, че работя на порт 3000 и съответно, нека да 3002 и съответно, когато се изпълни, искам да се визуализира console.logname magic happens on порт 3000. Така. И бам, нашето RESTful API направи. Сега, за мога да го използвам това RESTful API, нали, аз мога да го стартирам. Дай да го стартираме, видим какво става. Ще му кажа TS Node от сервер TS. Така, и ще му кажа, искам да ми направиш CURL localhost 3002 books. Виждам, получавам празен масив. И в същото време ще му кажа, че искам тук да направиш един пост, който има header, който е Content Type Application .json и съответно искам да има и данни, които представляват Title, който е Harry Potter 1. Искам да праща тия данни. Виждаме, запази се. И сега ако му кажа, искам да ми дадеш вече всички книги, отново виждаме, че нали не връщаме се в нашите. Бам, нашето вече твоя API направи. Сега как може да го използваме? Ние в декември си говорихме за тези неща, аз въпреки това ще ги преговоря. Как може да ги използваме? За да ги използваме, аз трябва да имаме HTML страничка. И всъщност, ние тъй като все пак пишем на Експрес, може да не е HTML страничка, може да е пък страница, която, както разбрахме вчера и днес го използвахме. Крайна сметка се компилира един вид до HTML, т.е. се конвертва към HTML, така че не върши работа. И аз просто го изтървам и ще му кажа, искам да ми инсталираш пък и съответно искам да ми инсталираш и със SaveDev TypeSpec. Така, и да дойдеш тук и да му кажа, че искам моя application да му сетна View Engine да е пък. Искам да работя с пък. Пускайки го, изчакваме да тъпна тези неща. Така, и да си направя едно View и ще му кажа, е тук искам да имаш едно фолдърче Views, в което искам да имаш един файл, който е index.pk, който нали, ще представлява цялата HTML страница, няма да правя лейаути, миксин и подобне, просто защото няма нужда. За което сега ще ви показвам, в принцип е хубаво да ги правя. Така и тук ще му кажа, искам да ми направиш един HTTP request, нали, реално да вземеш тия данни. Сега баш да правиш HTTP request, мога да го правя с native JavaScript, няма да го правя така, защото е доста тегаво. Това, което ще направим е, че си инсталираме една библиотечка. По-конкретно ще си инсталирам jQuery. Не се предполагам, че се запознати с нея. Това е най-популярната JavaScript библиотека. Все още, преди много години беше, все още е най-популярната. И ще кажа, че искам да използвам от моя клиент. Обаче, да мога да използвам от моя клиент, трябваше да направя още нещо. По-конкретно трябваше да сложа един middleware, да му кажа, че искам на static да достъпвам неща, които се намират в Node Modules.
Така, тук обаче кое не ми хареса? А, извинявам се, тук трябва да имаме express.static от това нещо. Е, смисъл казвам, че искам Node Module от фолдера да го сървваш на статик, нали? За да мога едва ли не взема jQuery-то от там. Така, и нека да го видим. Искам да зарадя jQuery, това ще му кажа, че искам да имам скрипт tag, в който имаме src, което е равно на... И нали, вчера ви показах как може да го правим така по-лесен начин, за да не се налага да ги научвам. Така, и просто е тук, вместо това в началото да му сложа статик. И да видим дали работи. Мисля, аз реално за момента не направих нещо особено. Това, което направих, че просто зарадих jQuery, направих се една пък страничка и там искам да се визуализират нещата. Това обаче изгърмя, каза ми, че порт 3002 е заед. Така е, заед е, трябва да рестартирам. Нещо от променях сървъра. И също така, ако сега запали, нали сървъра повече няма променя. И ще отворя един Firefox. Да видим какво става там. Така. И ще му кажа, че искам тук да зарадиш localhost 3002, което в случая ми казва cannot get. Защо ми казва cannot get? Аз никъде не съм му казвал да сърва този индекс HTML, т.е. трябва да дойде тук и как имам books, които са ми RESTful API, т.е. тук всичко надолу ми е RESTful API. Така, тук съм, трябва да дефинирам и другите. Трябва да му кажа, че едва ли не като дойде тук, искам да извикаш request, което да върне като резултат rest.render от индекс. Тъй смисъл, без това няма как да мина, тъй като експрес няма как сети, че трябва да зареди нещо изобщо. Пускаме го наново. Идваме. Рефреш. Вече виждаме, че зарежда нещо. Пускаме терминал, да видим дали jQuery-то е заредено. Рефрешваме. Няма грешки. Пускам долчето. Показва ли се долчето? Да, т.е. jQuery-то е заредено. И аз вече мога да го използвам. И затова ще направя още нещо. В смисъл, всъщност, тук това ще го направя да е липс и ще го направя същото, само с статик. И ще му кажа, че статик искам да са моите public folder-и. Нали, един мой public folder. И нали, малко ще направя промени, т.е. тук ще е липс. Така пък също време ще му кажа, че искам да ми заредиш един файл, който те първа предстои да направя, който е със src static/js/main.js. Който ще направи, нали, съответните там интересни неща. И трябва да го направя. Аз още нямам public folder, така че направи го. Направи ми един folder, който искам да е public. Така, и тук искам да направиш още един folder, който е JS, в който искам да сложиш един файл, който да е main.js. И нали тук какво ще кажа? Ми, нека да е нещо, така, както как сравнително глупаво, ще му кажа, че искам, когато се зареди jQuery-то, да се направи един alert от itworks. Да знам, че нали всичко ми е заредено. Реално. И за последен път трябва да рестартирам сървъра, повече би трябвало да не ми се налага. Така, рефреш. Сега пускаме го. Появи ли се itworks? Появи се. Така, що прави цялото това нещо? Прави го, защото вече стигайки до тук, аз мога да взема данните за тия книги и да ги визуализирам. Сега обаче първо, за да може да визуализирам някакви книги, преди да правя ада, това, което ще направя, че си хардна код на няколко книги. И ще кажа, нека това да ми е книгата, която е с ID 1 и има тайтъл Harry Potter. Така. И съответно има description. Description, който е book about a about magic. Ето смисъл. Ето Harry. Ето смисъл нещо там. Не е важен толкова текст. Така, за да мога все пак да го визуализирам. Да има нещо. И нали, смисъл аз преди малко излога, как ще сървър повече някого. Рестартирам го, защото му добавих на листа чични данни. Така, и дори го затварям вече, наистина няма го използваме. Ще дойдем тук и в jQuery, нашия JavaScript код с jQuery, нали, ще вземем този сервис, който ние се написахме. Как го вземем? Ми jQuery дава такава възможност, т.е. ние тук имаме едно методче, което е jQuery Ajax, което на практика прави Ajax request. Казано просто, това прави HTTP request, на който ние му знаме да искаме да get, post, put, delete, head, options и така нататък. В смисъл ние трябва да се го дефинираме. Принципно, браузъра прави също. Нали, сеща ние до сега за Ajax не сме говорили вчера и днеска.
Нали? И въпреки това да говори за HTTP request, това е тъй като браузъра може да прави HTTP request. В смисъл, в момента, в който ние вземем един URL и го сложим в адрес бара на браузъра, и натиснем Enter, тогава браузъра прави HTTP GET към съответния URL. Нали? Това е което се случва. Браузърите работят така. Но това може да направим и ръчно. Като му кажем, искам тук да използваш метода, който да е GET, на URL, който е моя URL, като тук, нали, тъй като и двете работи на един и същи сървър, мога да написам целият домейн. Иначе трябва да написам целият домейн. Така. Но когато правите web application, по-колко го правите на един домейн. Няма смисъл да различи. Нали, абсолютно по-добре да се намират на едно място, освен ако application ви не е огромен. И ако е огромно голям, не знам как да го кажа, как да наблегна, че трябва да е много голям. Ако е много голям, нали, тогава вече не следи за такива оптимизации. И просто ги правете на едно и също сървърче. Така, и тъй като гета просто иска URL, вече мога да кажа, че искам в success функцията. Обръща внимание, че тук пиша JavaScript, обаче стария JavaScript, който се пише преди 2 години. Просто е причина, че браузерите все още съпортват него. Нали, браузерите не съпортват новия JavaScript, още по-малко TypeScript. Нали, затова пише такива неща, които може и да не сме ги виждали. Нали. Поне на лекции. Нали, смисъл, на лекция не сме ги говорили. Така. Това всъщност е еквивалентно в момента да го напишаме по този начин. Нали. Сега, преди се пише така. И съответно, нали, все още трябва да пишем така, когато пишем за client-side JavaScript. И при success-а, това, което имам тук е, че получавам като първи параметър на тази функция резултата от самата функция, която аз ще дойде, ще му кажа, искам да ми алъртнеш json.stringify.date. Просто нали да може да го видим. Какво ще направи това? Това ще направи един такъв HTTP request към съответния раут. Обръща внимание, че тук слагам отпред slash, което значи искам да вземеш на главния домен, който може да случи localhost на порт 3002, slash focus. Така, да видим как работи. Рефрешваме го. И какво получаваме като резултат? Ми получаваме с нали нашата книжка, която работи тук, която има в базата. Така, и аз вече мога да я визуализирам, мога да я парсна с JavaScript. И мога да кажа, аз имам книгата, т.е. тук имам всичките книги. Това не ми е една книга, това са всички книги. И съответно, аз ако искам да ги покажа, ще дойда е тук в PUG файла и ще кажа, че искам да имам нещо, което е с ID Books Container. Е така. И ще му кажа, че искам да го заредя. Кажа, искам да ми заредиш var books container да равна jQuery от books container. Така го написах преди малко. Стиренца. Така. Искам да заредиш това нещо. Обръщам внимание, че тук слагаме едно доорче отпред. Това е конвенция, с която бележим, че това е jQuery обект. И смисъл, само на jQuery обект слагаме, бележим, че е jQuery обект, да може по-лесно да ги идентифицираме. И тук ще кажа следното. Абе, искам за книгите, за всяка книга, тъй само помислям как го направим, books.each, за всяка книга, искам, вземеш една функция, която има и, взима индекса и книгата, след което, оп, чакайте, че аз пак почна да пиша на, нали, вече съм посвикнал да пиша ламда функции, така, позабравям, че не трябва да ги пиша на определени места. Така, те искам да извикаш тази функция, която взима всяка книга. И за всяка книга, аз искам да направя едно ли, на което ли искам да му добавя клас, който да е list item, и да му сложа HTML-а да е book.title. В смисъл, може славаме изображения, може славаме всякакви неща, аз нали му славам само title. И това нещо му кажа, искам да го апендна към, съответно, листа, който е една променлива, която ще направя тук. Ще кажа, абе искам да имам променливата лист, която ми представлява един jQuery обект, който е UL. Нали, обръща внимание, че целият този HTML го генерирам динамично. Динамично. Това е JavaScript. Точно не е част от DOM дървото. Така, и му казвам, искам за всяка книга да направиш по едно ли, което да му добавиш класа на това ли, HTML да му е съответният тайтъл на книгата и това цяло да го сложиш към този лист. А като се изпълни този цикъл, това е синхронен цикъл, обръща внимание. В смисъл не е нали, нещо, което се отнема време, има нужда от промиси и подобни. Докато не се изпълни всички, не продължавам долу. Когато случи всичко, искам да му кажа, че books container точка
HTML му искам да е равен на list.html. В което реално на Books контейнера да му запълвам всичкото с това, което съм взел от сервиса. И рефрешвайки го, какво получи като резултат? И бам, моята книжка, нали, тук се появи. Само че не беше Harry Potter 1. Чайте ви. Harry Potter съм е кръсил с ID 1. Окей, да. Така. И нали това го взърдох. Има една книга, затова само една се показва. Нали, мога да покажа description-а. Тоест мога да кажа, че тук искам да пендна нещо друго. Така. Искам да пендна един друг елемент, който е примерно span, в който слагам title-а и на него да му добавя един клас, който да е title. Така. И освен това искам да пендна и още нещо, което да е image, не, нека да не е image, да е p, защото нямам изображение, нямам какво сложа там. Искам да е едно p и да, на това p да му добавя клас book description. Така. И да му сложа HTML да е book.description. Нали, реално казвам, какво казвам с този синтаксис? Нали, това е chaining. Chaining е едно от местата, където произведе jQuery. Нали, казва, реално искам да правиш ли, да му добавиш класа и да пенеш към него. Ето това нещо, което връща като резултат самото ли отгоре. Затова искам да пенеш и това. И цялото ли, нали, вече след като съм опенал тия елементи, да го сложиш към листа. Идвайки тук, рефрешвайки, виждаме, че вече, нали, се появи и съответно и description на книгата. И така може да правим цялата информация. Така, какво прехвърлям тук по нетворк? В смисъл, гледаме заявките ми, които съм направил. Първо, зареждаме HTML страничката, която какво представлява? И ако видим респонса, виждаме, че тя представлява, освен хеда и бодито, нали, които са неща, които няма как да ги стихнем, самото и боди, всъщност, какво представлявам? Един div с едно ID. Нали така? Сам това. Което е супер малко. Взимам jQuery, без което, нали, също не мога. Моят JavaScript файл, който е малък. Така. И освен това, правя един HTTP request, който ми връща книгата. Всъщност всичките книги, нали, в случая просто една книга. Така. На които не съм сигурен как мога да ги покажа в plain text. Тук специално. Май не мога. Но така да им представлява просто един масив от такива обекти. Нали, което е доста малко. И аз от това нещо с 10 реда JavaScript реално си го направих. Това нещо да има всичките класове и подобни неща. И също ако го разгледаме, това, което ми го генерира в бодито, нали, само за една книга, е доста повече от това, което аз имам. В смисъл, литата ги нямат, нали, може би един UL трябва да направя там, него не съм го показал. Нали, в смисъл, просто отзимам и на HTML на UL-а, но виждаме, нали, че в смисъл много по-малко неща добавя. Нали, за разлика от това, което ми е оригиналният HTML. И така. Мисля, ако искам да добавям книга, какво трябва да направя да добавям книга? Може да взем нещата от ини импути. Аз няма да го правя така. Просто да съкратим време. И ще му кажа, че тук отгоре искам да имаш едно бутонче, което като се натисне, което ще е с ID button-up, което като се натисне, искам да се дава нова книга. Ще му кажа, че искам var button-up е равно на jQuery button up. Така? И button up точка on click. Искам да се изпълнява тази функция, която взима event обекта на клика и казвам, и ако случи това, тогава искам да направиш jQuery Ajax, като метода тук ще е post. Така? URL-а е същия, само че тук трябва да добавя и data, нали, защото все пак трябва да добавим книгата, която искам. И аз ще му кажа, че това ще е json.stringify от един обект, който има title 1 и съответно има description, който е desk 1. И смисъл, принцип, може да изем от някакви импути. Така. И отново също му казвам през success, искам да спомня, че е тази функция, която, примерно, ще казва, ако това го сложим в една функция,
loadbooks. Така. Цялото това нещо. Го сложа в loadbooks и просто му кажа, че стигнали ли се тук, искам да се извика loadbooks. Мога да кажа, че при success на добавянето, пак да искам да се извика loadbooks. Нали смисъл да се презредят книгите, които съм направил. И само правяки това, ето го нашия бутон. Той не се вижда. По простата причина, че няма текст. Ние вчера май го направихме също. Така. Ето го. Кът начисва нова книга. Прави се нова заявка. Имам някаква грешка. Всъщност. Явно. Защото книгата ми не се добавя. Така че нека да видим. Така. Добави ми книга. Абе, добавя, бе. Само, че тайтъла и description не се добавят. Да, смисъл нещо, което изпуснах е, че тук трябва да му кажем, че content type-а му е application.json. Нали смисъл, аз го добавя, когато правихме CURL заявките, но тук нали не съм го направил. Това е сравнително важно. И сега, пускайки го, нали виждаме, че изнъж се появи отдолу. Сега тук имаме някакви празни. Може да нечека цъкнем, бам, появи се нов тайтъл. И всичко това става, не страната се релоудне. Обръща внимание на това. Тоест, виждаме тук, ей така, като се релоудне страничка, се появява, нали, ей това зареждащо. Като натискам бутона, се появяват нови книги и то не се релоудне. Нали, което реално не зарежда цялата страница, зарежда само нещата, които сме променили. Окей? Но това е цялата игра. Не е джакс. Тоест, зареждаш само нещата, които ти трябват, предрежда само нещата, които трябват, а не всичко. С което, нали, печелиш перформанс и по-добър юзер експириенс. Най-малкото, ако трябва да зарежда много неща на една страница, нали, представете, аз като кликна този бутон, трябва да ме пренасочи и тук зарежда много неща. Какво виждаме тогава в браузъра? Един бял екран. Нали сеща? Мисло, бяло е. Кога се прави това бяло? Кога страница почне да зарежда нещо. Нали? Когато го правим с Ajax, нямаме толкова. Мисло, тук ако ще може да сложим един лоудър, който да покажем потребителя, а бе, данните се зареждат, ще чакай малко. Е, защото реално данните вече са заредили, защото HTML и CSS, които ние сме пратили, са малки. Нали, те веднага пристигат, а вече същинските данни, които трябва да се визуализират, те ще пристигнат някакъв по-късен момент. Нали, тези неща там се случват. Добре, имате ли въпроси? За HTMLS как се пише? HTMLS. Каква е разликата между HTML и HTMLS? HTML, аз не съм чувал за HTMLS. Това, което е кодиралото да ми ги виждат. HTTP. HTTPS. Чакай, че HTMLS не знам какво е. Така, каква е разликата? Разликата е, че HTTPS използва енкодване, използва криптиране на връзката. Съответно, нали, така го криптира, че не може, ако някой влезе с мен да мидъл, да ти види данните и заявките, които пращаш. Да, няма как да го използваш. Как да го използваш? Ми трябва да се настроиш сървър да го използва. В смисъл, реално това е. Ако ти е по-интересно, можеш да видиш Node.js, HTTPS. И бам, в смисъл, кажа как си настроиш SSL. Нали, има си пакетчета, които се работят. Слагаш ги като middleware и бам, нещата си бачкат. Другия вариант е как ще говорим утре за deployment в клауда. Или може днес, защото е малко по-простичко, пък май вече ви се стопи мозъка. Или поступи. А това е тривиално. В смисъл там директно самия cloud provider настроен така, че да работи през HTTPS. В смисъл не се налага, че да правиш нищо. Нали, това са вече някакви бонуси, които не навсякъде. Добре. Имате ли въпроси?